аплодисменти за вашата подкрепа. Прекрасна публика сте. Всички те са за прекрасните ни колеги, които са на сцената, които пяха, танцуваха и свириха за вас тази вечер. Артистите от Национален фолклорен ансамбъл Филип Кутев. Главен художествен ръководител професор доктор Елена Кутева. Главен диригент и диригент на оркестъра Георги Андреев. Главен хореограф Ивайло Иванов. Диригент на хора Георги Генов. Концертмайстер Костадин Атанасов. Благодарим за прекрасния звук на Даниел Палашев. Организатор на концерта е Николай Падалски. А също искаме да благодарим и за прекрасните цветя от танцова школа Нанков, град Враца. Много благодаря за аплодисментите, с които ни посрещнахте. Но мисля, че тук имаше и други артисти, които са в състав Радост. Не знам кой е измислил името на този състав, но тези малки деца и малко по-големи деца, бяха радост за очите и за ушите и на нас, не само на вас. Така че се поздравявам за това. Благодарим на вас и ви желаем весели